Здравейте! Днес ще направим заедно едни нискобюджетни овесени бисквитки, като ще ви трябват овесени ядки, този протеин, едно яйце, канела, някакъв подсладител. Аз използвах стевия, може кленов сироп или мед, както и бак пулвер и щипка сол. Започваме с чукване на едното яйце и към него прибавяте банана, който си намачквате. След това добавяте овесените ядки около 100 грама и протеина на прах, който е около 30 грама или една доза. Добавям канела на вкус, една щипка бак пулвер, щипка сол и подсладител. Аз използвах стевия, но вие може да използвате какъвто подсладител искате или имате под ръка. Може да е мед, кленов сироп, дори захар. Аз в случай исках да са малко по-нискокалорични, затова използвах стевия. След това започвате да бъркате до получаване на хомогенна смес. Подготвяте си предварително формата на 180 градуса да бъде загрята и печете за около 10 на минути. Ето как оформих самите бисквитки. Не е много лесно, но мисля, че се получиха с някаква прилична форма. Надявам се да ви харесат. Може да споделите в коментарите, ако ги пробвате. Добър апетит!